Здравейте! Аз съм Юлиана Василева. Щастлива съм да ви посрещна в интернет пространството на спортен клуб НЕТ. Занимавам се с йога от дете. Моят баща постоянно през целият си живот, от 20 годишна възраст, се е занимавал с йога. Аз не си спомням кога за първи път разбрах какво е йога. Дишанията, асаните, релакса и медитацията. По-късно, като студентка в спортната академия, срещнах още хора, последователи на тази практика, на това учение и би го нарекла наука. Преди няколко години взех решение да помагам на хората с йога да се чувстват толкова здрави, щастливи и изпълнени с сила, колкото се чувствам аз. Така основах спортен клуб НЕТ. Искам да ви разкажа още малко за един важен период в моя живот. На около 29 годишна възраст, след като синът ми беше станал на около 1 година, при едно качване в трамвая и вдигане на бебешка количка, получих дископатия. Нямаше такава болка и такова напрежение в тялото ми до този момент. Мислех си, че думите на лекарите са абсолютната истина и че аз повече няма да мога да се занимавам с йога, няма да мога да вдигам тежести. Въпреки всичко проявих упорство. Продължих с определени асани, с навеждания специално назад и с асаните, които се изпълняват по гръб. Бавно и ден след ден да овладявам болката, тялото си, да го трансформирам така, че отново да се върне към здравото си състояние и положение. Запазих дух, запазих воля. И успях. Ето ме тук отново. Аз съм почти на 56 години. Не съм спирала от дете, от 3 годишна възраст да се занимавам с йога и всякакви други спортове. С туризъм, ски, плуване, тенис на маса. Бих ви казала, ако имате някакви проблеми здравословни, не се отчайвайте. Не се доверявайте само на класическата медицина. Търсете и други средства. Опитвайте с йога, с дишане. Храненето е ключ също към вашето здраве. По-нататък в нашия канал ще пуснем специалните упражнения, с които аз овладях болката в моят кръст. Храненето, което прилагах в този момент и по-късно. Ще се радвам да посещавате нашата страница в интернет, в Фейсбук, в Ютуб и на моята лична страница. Можете да ме намерите под името Юлиана Василева. Желая ви успех, желая ви упорство и много, много здраве. Хари Ом!